Здравейте и добре дошли в канала на Моя красив дом. Аз съм Тургут Мехмет и днес ще говорим за 5 интериорни тенденции, които вече започват да излизат от мода за 2026 година. Останете с мен до края на видеото, защото ще ви покажа лесен и безболезнен начин да направите дома си по-уютен, топъл и вечен, без да съжалявате за това след няколко години. Преди да се потопим в тенденциите, едно уточнение. Не искам да ви карам да променяте всичко в дома си наведнъж. Говоря за трендове, за да знаете къде и кога е моментът и какво си струва да изберете, ако искате да имате трайни и красиви решения. И още нещо, ако току-що сте приключили с ремонт или с нова къща, може би това видео не е за вас, но ако искате малко свежи идеи за уют и стил, останете, ще видим няколко трига, които работят винаги. Тенденция номер 1. Черно-белите интериори. Първата тенденция, която вече започва да излиза от мода, са черно-белите интериори. През последните няколко години всички искахме този строг минималистичен контраст, кухни, холове, дори и спални, но вече хората търсят топлина и уют. Резките контрасти често правят дома ти да изглежда студен и малко недружелюбен. Решението е просто. Добавете меки тонове, дърво, текстил и цветни акценти. Дори няколко възглавници, килим или декоративен предмет могат да омекотят интериора и да го направят по-жив и приятен. Тенденция номер 2. Черните смесители. Следваща тенденция са черните смесители. Бяха супер модерни известно време, но вече започват да изглеждат тежки и малко натрапчиви. Какъв е моят съвет? Заложете на класически сребърни или топли месингови тонове. Те съчетават по-добре с други цветове в кухнята или в банята и правят всичко по-спокойно за окото. И това е чудесен начин да обновите визията на кухнята или банята, без да сменяте цялото обзавеждане. Тенденция номер 3. Белите стени. Белите стени понякога ги обичаме, защото придават свежест и чистота, но понякога могат да се усещат твърде студени. Моят съвет какъв е? Опитайте се да направите топли, неутрални тонове, бежово, кремово или светло-сиво. Те правят дома малко по-уютен и дизайнерски, без да остаряват бързо. Дори една малка промяна, като една стена или декоративен детайл, може да промени изцяло атмосферата на помещението. Тенденция номер 4. Черно-белите фасади. Все повече нови къщи и ремонти имат черно-бели фасади. Висок контраст, който вече започва да излиза от мода. За фасадата е по-добре да изглежда в неутрални тонове с цветни акценти. Така домът ти ще изглежда красив и вечен, а не просто следващата тенденция. Ако вече имате черно-бяла фасада, не се притеснявайте, най-важното е интериора да е уютен и приветлив. В крайна сметка там прекарвате най-много време. И последната тенденция са прекалено многото вградени светлини. Не е нужно да имате 50 лунички в хола, вместо това използвайте настолни лампи, аплици и акценти, които създават уют и приятна атмосфера. Особено през зимата, когато е тъмно за по-голяма част от деня, лампите правят дома по-топъл и приветлив. И последно от мен, не забравяйте топлите цветове. Текстила и зелените акценти правят всяко пространство живо и уютно. Ако искате още съвети за трайни стилни интериори, абонирайте се за канала на Моят красив дом, харесайте видеото и го споделете с приятели. Следете ни за нови идеи и ще ви покажем как с малки промени да имате уютен и вечен дом.